Здравейте на всички, аз съм на Канибал и вие сте с първи епизод на поредица, която ще водя аз. Това ще бъде FIFA 2015. Ще бъде с Милан кариера. Защо Милан? Защото играем с италиански отбор и Милан са легендарен италиански отбор, който обаче в последните години нещо не му върви и доста му западна нивото и формата изобщо на отбора като цяло. И затова реших да игра с Милан, ще бъде трудно. Ще игра на World Class. И всъщност на World Class ли съм, само да видя. Да, на World Class 5 ще бъде. Ще бъда на World Class и целта ми ще бъде да спечеля всички възможни купи с Милан. Колкото и време да ми отнеме. Може ми отнеме 5 сезона, може ми отнеме 10 сезона. Така че, колкото и да ми отнеме, няма да се отказвам от Милан. Така че да, обещавам. Каквото и да стане. Освен ако не ме уволнят, тогава вече поредицата спира. Само ако не ме уволнят, другото ще е добре. Така че, хора, ще се видим след малко, когато ще си правим трансфер. Също само да видим отбора какъв е, така че да си имаме някакво понятие. Дестро, нападател, Менес, Черчи. Не, хич ми харесва тук тия двамата. Бонавентура, Монтоливо поле. Тази схема повече ми харесва, с нея ще играя. Само че не е Дестро. И не, тук ще играе Кейсуке Хонда, тук ще играе Ел Шарауи. Сега в момента се оправям титулярите, пацини. Де Йонг веднага заема тук мястото. Бонавентура, Бонавентурата няма да взема сега участие. Ван Гинкел, Абиати. Хесиен, Мексес. Запата, Дешилио. Не. Кантонери, Бучети. Да видим тук как е обаче. О, добре. Това защитник само че ще го изкарам. Тука. Като цяло ще е това. Ще се видим след секунди, когато... Я само да видим бюджета ни. 16 милиона. 17 милиона бюджет имаме. Дано да успеем да се закупим някой хубав футболист. И това ще всъщност сега в този епизод още ще направим и първите мачове, така че няма да е само някакви трансфери. Така че ще се видим след секунди. Така, здравейте отново. Мемфис Депай ще влезе в Милан, тъй като много ми харесва как играе това момче за 18 милиона плюс Стефан Ел Шарауи. Размерям 18 милиона и Стефан Ел Шарауи за Мемфис Депай. Мисля, че няма да е толкова зле покупка, толкова така тъпа покупка. Бонавентура ще влезе също като... Бонавентура всъщност... Да, ще влезе той като... на мястото на Запата. Не, на Запата ми на Бучети. Ето така. Запата може да влезе да играе всъщност... Не, няма да влезе да играе. Поне не за сега. Бонавентура, Монтоливо, Андрея Поле ще излезе на мястото на Бонавентура. Менес. Черч ще бъде титуляра. Дестро ще бъде заместника. Менес ще бъде заместника на Хонда или на Депай. Това може да играе двете страни. Това е за сега. Стефан Шарави отпътува от нашия Милан. И други трансфери не знам дали ще правя, са вече нямам пари, имам само 7 милиона, което няма да ми стигнат за никъде. Така че по-добре да не правя. Всъщност имам оферта за Кейсуке Хонда. 22 милиона за Кейсуке Хонда. О, това може да промени нещата. Контра на 30 милиона. Мисля, че 30 милиона, ако взема от Кейсуке Хонда, ще бъде добре. 24 милиона. Не, няма за 24. 28 поне. На 25 милиона искам да е. Иначе няма да дам Кейсуке Хонда.
Ядем. Не. Знаете ли какво? Ще задържа Кейсуке Холда, няма да го закачам сега. Така. Ще го оставя в отбора, пък ще ми свърши работа, предполагам. А Бате! 6 милиона. Не, няма да давам Бате. И ще видим след секунди. Здравейте, потребители, вие сте с продължението на първи епизод, където вече сме в матча. Вече сме в матча Милан срещу Лацио, така че надявам се да ви харесва. На World Class ще бъде и да видим какво дерби ще се получи срещу Лацио. Който сваля, обаче доста греши. С това сваляне Филипе Андерсон, вратаря спасява. Грешка, това е грешка, 1-0, колко странен гол. Просто Лацио в 32-та минута ни вкарват доста странен гол. Всъщност не, вратаря се опита да я спаси, но не успя. Тук страхотно спасяване, тук рикошет, след което успява да отклони топката, но топката все пак влезе. Антонио Кандрева с 1-0. Направо ни правят на нищо Лацио, какви разигравания. Ще последва ли гол след тук? Не, Де Йонг се справя. Браво бе, Де Йонг. Край на първото по време, дами и господа. 1-0 за Лацио, ще успеем ли да се върнем в матча? Сега ще се разбере. Така, двойна смяна правя в отбора ни. Влизат Ван Гинкел и Сусо, мисля, че влизат. Да, Ван Гинкел и Сусо на мястото на Рикардо Монтоливо и Бонавентура, мисля, че бяха. Така че трябва да измисля нещо. 1-0 сме, просто Лацио много по-добре играят. И не знам. А тук е някакъв бъклик, какво стана, бе? Играта... Какво? Хора, играта май... Току-що играта бъгна. Играта бъгна! Играта бъгна! Добре, ако направя последната смяна, тъй като играта корало бъгна. О, това беше много близо, останах без думи. Просто не го очаквах. Не, добре бе, Диего Лопес много спасява. Лацио ни спукват направо. Ван Гинкел. Андреа Поли. Това е 1-1. Черчи, 75-та минута, страхотен гол. Най-накрая успяваме да направим нещо хубаво. Браво на Черчи. Страхотен гол. И на Мемфис Депай също. Ето тук много добре се получи. И Черчи успя да прекара топката между ръцете на вратаря. По-точно под ръцете на вратаря. Браво бе, Черчи. Алесио Черчи. Браво. Отново Поли. Черчи се измъква, но няма гол. Добра атака като за Милан. Наистина добре се справяме. Уоо, Сусо. Не. Обаче Сусо добре ги навърза. Рами. Кейсуке Хонда. Добре. Поли. Черчи! Не! И това е края на матча, дами и господа. 1-1. Добро мачле се въртна между мен и Лацио. Просто двата отбора покахме високо ниво на футбола. Просто правихме хубави атаки. Сега ще видите матч фактите. Лацио превъзхождаше по владение на топката. Наистина ние едва ме докопахме. 5 стрелата имат 7, ние имаме 3 точни, те имат 4. 1-1 горе-долу равностойно. Може би те заслужаваха малко повече победата, но успяхме поне да изкараме една точка от тях. Ето тук може да видите и оценките. Защитата ни не е много добре. Диего Лопес с оценка 9, наистина
добре се справи. И като цяло това е. Сега нека да видим. О, да, сега знаете ли какво искам да направя аз? Сега, ако успея да се докопам аз Фернандо Торес, който играе в Атлетико Мадрид за 1 милион, веднага го връщам. Така. Сега Фернандо Торес ще вземе веднага мястото на Черчи. Черчи ще дойде като смяна за Дестро. Тези двамата нека да стоят тук. Дестро няма ми трябва просто. Така че сега така ще бъде. Торес ще играе като титуляр. След малко се видим във втория матч. Това вече изобщо няма да ми трябва. Просто ще го симулирам. Все пак битката с Лацио свърши. Така че се видим след секунди в втория матч, който ще бъде... Как да го кажа? Ще бъде леко така трудничък срещу Парма. Да видим дали обаче Парма ще успеят да ни унищожат. Да, сега искам да видя как върви класирането, кой е на първо място. След първия матч. На първо място Наполи с победа. Фиорентина, Верона, Парма също с победа. Ние сме с една точка на 11-та позиция, но това е самото начало. Ще се опитаме да направим резултата по-добър. И ще се видим след секунди. И здравейте, приятели, аз съм Карибол и това е втория матч в този първи епизод, където ще играем като гости на Парма. Така че да започваме. О, фак. О, не бе! О, каква грешка в 8-та минута! В 8-та минута Парма оглавяват класирането след днес на грешките тук, които аз направих. Тук имаше малко лакче. Блок имаше в защитника, но след това голяма грешка на защитника и 1-0. О, леле, 25-та минута можеше да е фатална за 2-0, но успяваме да се спасим някакси. Добре, че ни оцелиха вратата. Рикардо Монтоливо стреля! Вратаря обаче спасява. 2-0! Просто съм без думи. Без думи съм. Как успяха да вкарат този втори гол? Не, много добра атака. Вратаря ми нищо не можа да направи, но наистина атаката беше добра. Торес! Лутъпва няма. Добре, нямаше нарушение тук, странно. Мемфис Депай. Отново Мемфис Депай. Центрира той. Окей, сука, Хонда, това е го. Бонавентура. Аре бе, тази 45-та минута каква е бе? Добре. 2-0 ни водят. Не знам как ще успеем се завърнем, но би трябвало да успеем някакси. Паса към Торес. Не бе най-умното нещо, обаче някой се контузва. Торес се контузва. Торес се контузва, дами и господа. Торес се контузи. Нямам думи. Торес се контузи. Кейсуке Хонда ще успее да стигне топката. Уау. Добре, каква тая игра бе, хора? Това беше доста грубо бе. Направо не изстреля. Но както е, така. Сусо. Алекс Барток, какво беше това отиграване бе? О, уникален гол, 3-0 за Парма. Това гол беше наистина много красив. Направо ни чупят ни главата Парма в този матч. 3-0. Само вижте как изчака и моят защитник падна като Ботинг. Направо не знам. Де Йонг сега ги разиграва. Де Йонг стреля далече и вратаря по някакво магическо чудо отново спасява. 50-та минута е 4-0 за Парма, просто
направо фалирахме, капитулирахме този матч. Поне нещо красиво няма да стане. След като и Торес се контузи. Черчи. Браво на Черчи! Това дали ще бъде загуба с достоинство. Черчи стреля и пропуска, просто не знам. Както да е, не че и да бих влязла, ще да се промени нещо, обаче този изстрел няма коментирам. Така, 90-та минута. Това е края на матча. 3-0 за Парма, бяхме съкрушени. Но, какво се прави, ще има такива моменти. И те са доста честно. Но както да е. На коя позиция сме? Само да проверя. На 19-та позиция сме. Да, ние сме в изпадащите сигурно. Но, да. 9 дена Торес няма го има. Добре. Това няма да е толкова фатално. Торес има ли го вече? Да, вече Торес го има. Ще играе. Добре. Следващия матч очаквайте битка с Ювентуса. Просто ще унищожат. И втория матч ще бъде също Емполи. Така че до тогава. Довиждане.